Na nai nai na na nai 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 na na nai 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 na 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 nai nai na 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 nai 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 na na nai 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 ha. И веднъж ми стига обич като тази. Слагам точка днес на това. Няма да прощавам, всичко ще оставя там, където спря любовта. Мина епизода, в който ще те моля да очакваш ли сериала, дето си звезда? Епизода, в който на теб ще простя. Няма как да го дочакаш, слагам точка тук. Не за главната роля, мъжът ще е друг. Ще е друг. Ще е друг. На любов играеш, много ти отива. Или само мислех така? Но сега разбирам колко съм грешила. Имаш доста слаба игра. Мина епизода, в който ще те моля